правене, рисуване, това да е основната дейност, с която да получават главно знания, тъй като е по-интересно, по-забавно. Това беше младо момче, преподавател, който се занимава с курсове по Еразъм. Тук доста подробна информация има върху това, което използвахме. Например, нещо много интересно, което може да се свърши с историята, е в началото така да се запознаем с ученици, примерно, където влизам за първи път, да раздадем едни листи с пълно описание на древногръцките богове, който в качества има, и всеки да си прочете и да се оприличи на някакъв бог, нещо, което би могло да му даде сила по-нататък. Тук има и така интересни видеа, всъщност основно по-детски, разсъждавайки и използвайки много елементарни клипчета и анимации, според него може да се използва и в